Господине, как се казвате ви? Камен. Камен? Да. Откъде сте? От Берковица. Така. Имахте проблеми с левия крак? Да. Бехте го срязали с резачка? Да. Куцахте? Куцахме. Така. Направихме една процедура. Как е кръка? Екстра. Сега не куца. Екстра? Да. Усещаш разликата? Усещам я. Добре. Как е кръста? Кръста е екстра и той. И той се подобри? Той се подобри, да. Добре. Някакви претенции към мене? Не. Доволен си? Доволен съм.